Заставал съм тук до този активатор или така наречения push бутон, зад който се крие казанче Sigma на Geberit. И след малко ще видим как точно можем да го разглобиме, да го обслужиме, да го сглобиме отново и какви инструменти ще са ни нужни за това. Останете с нас! Здравейте, аз съм Злати от vnkbg.com. Сигурно се чудите дали казанче от толкова висок клас като Geberit Sigma има нужда от обслужване. Със сигурност отговорът е положителен, тъй като дори казанчета с швейцарско качество трябва периодично да бъдат преглеждани. След малко в процеса на работа ще ви покажа кои са по-рисковите компоненти и какви са симптомите, които имат, когато нещо не функционира нормално. Така че давайте да започваме. Така, за разлика от някои други казанчета като Geberit Delta, при Sigma-та нямаме нужда от абсолютно никакви инструменти, така че можем да започнем като повдигнем бутона нагоре и дърпаме към нас горната част на бутона и той се освобождава по този начин. Имаме тази рамка с две сини щитивчета от ляво и дясно. Ето по този начин се освобождава. Слиза. И предпазната капачка с горните две щифчета ги натискаме надолу и издърпваме към нас отново, като тези два края трябва да излезат от леглата, които бяха. Ето по този начин. Следва да махнем механизма с буталата и кукичките, като натискаме ето в тази част това щивче и издърпваме нагоре. Така, значи ето го спирателния кран, завиваме го по посока на часовниковата стрелка, за да спрем подаването. Ето, вече сигурност до края е завъртяло. Започваме с следващата част, тези две щипки ги хващаме, те да държат по плавковия механизъм, събираме ги и ги издърпваме нагоре. И сега това, което трябва да направим е да развием ето тази пластмасова гайка, за да го дърпаме. След сменим опълнението, като това опълнение беше влезло вътре. Изпразващия механизъм, сега ще го изкараме и него, като първо ще освободим водата, която е в казанчето. Ето. Това е за пълно изпразване, това е за половин изпразване. Има ограничител, който държи изпразнителния механизъм, когато го повдигнем нагоре, да не излезе от леглото си. Това е ето тази пластмаса, която е с две щипки, натискаме ги и дърпаме към нас. По този начин. Така. И сега вече можем да го изкараме. Обърнете внимание на тази гъвкава връзка, която е един от рисковите компоненти, за които говорих в началото на видеото. Тук вече има следи от окисление. Тя е на 3-4 години. Ето в тази част също има скъсани метални влакна по нея. Значи трябва да се вземе предвид, че тя е винаги под налягане и една от най-чести причини за наводнения в жилищата е точно от гъвкави връзки, така че е желателно периодично да й се обръща внимание и по ваше усмотрение, когато решите и прецените, че целостта не е както трябва, просто да я смените.
захранващия поплавков спирателен механизъм. Водоподаването в казанчето става от тук, посредством гъвкавата връзка, която видяхме преди малко. Отича се през тръбичката, водното ниво се покачва в казанчето, този поплавков механизъм, тази пластмаса се повдига и това лошче спира водоподаването, затваря механизма. Когато имаме някакъв проблем с уплътнителя, който е вътре, какво може да се случи? Водата, която се подава към казанчето, не спира, т.е. този механизъм не затваря и почва да прилива, т.е. тя ще прилее навънка от казанчето, ако нямаме този преливник. Този преливник служи водното ниво, когато се покачи, водата да почне да се отича вътре и както виждате, тя отича директно в тоалетната чиния. Т.е. когато уплътнителя е повреден, става едно оттичане в тоалетната чиния на ватичка малка, обикновено има жълта ивица, ако е продължил прекалено дълго време и това може да разберем, че нещо не е както трябва с уплътнителя. Как можем да го смениме? Ето, от тук освобождаваме това рамо, ето така, завъртаме го под 45 градуса настрани и го издърпваме. Уплътнителчето е вътре, в случая си е здраво, няма проблеми с него, понякога е скъсано, виждат се тези неща лесно с просто око, така че може да разберете кога трябва да го подмените. Слагаме го обратно, по същия начин, завъртаме и щракаме. Изпразнителният механизъм, той има едно уплътнение, което също перфектично е хубаво да се подменя и се сменя по този начин. Тоест то се сваля, може да се измие. Това също може да бъде причина да се отича вода в тоалетната чиния, ако тук има някакви налепи от пръст или други боклуци и като не уплътни долу в изпускателния отвор, както трябва и просто водата се отича. Можем да си го измием и да си го сложим обратно на мястото. Трябва да сме сигурни, че е добре легнало в леглото. Така, по този начин. Общо взето, пластмасите също можете да си ги измиете, да си ги изплакнете. Не е нужно да се разглабят абсолютно всички компоненти за едно нормално обслужване на казанчето. Най-важни са уплътнителите. Започваме да го сглобяваме казанчето. Вкарваме изпразнителя вътре, ето така. Тук трябва да го завъртиме, така че тази пластмаса, която го държи, ограничителя, да може да си дойде на нивото, където трябва да влезат щипките и просто го натискаме надолу хубаво, за да уплътни уплътнителя в изпразнителния отвор. Така, ето, тук можем да стиснем тези двете щивчета. Штрак и вече ограничителя на мястото си. Изправяме тази част за пълното изпразване, завъртаме го леко, ето така. И сега следва поплавковия механизъм, ето така. Значи по-специфичното тук е, че този уплътнител, черния, трябва да влезе хубаво вътре, за да сме сигурни, че няма да изтича вода от там. Двете повърхности се допират една до друга и отпред и отзад. Вече сме сигурни, че всичко е както трябва. Натягаме на ръка, не е нужно никакви инструменти. Сега трябва да го фиксираме с държача отзаде, ето там.
Следва частта с буталата. Ето тези двете бутала стоят точно зад бутоните на активатора. Когато натиснем бутона, повдига тази кука. Ето така. И тези кукички трябва да влязат ето в тези отвори. Трябва да сега да ги нацелиме. Закачиха. Добре. Като не знам дали виждате, тези кръчета трябва да влязат в отворите отзад. И реално го бутаме напред, то ще стракне. Пускаме водата, да напълним казанчето и да видим дали поплавковия механизъм ще изключи, когато нивото е достигнато. Така, развихме го до края и обикновено е хубаво да върнем назад. В момента, в който налягането изравни, ще се чуе как спира този шум от водата в пълненето. Почти е готово, остава още около сантиметър. И ето. Затвори. Продължаваме нататък. Буталата трябва да влезат в тези два отвора. Ето така. Бутаме напред. Рамката, която държи активатора. Започваме пак от долната част. Проверявам навсякъде дали е прилепнал хубаво към почката. Чудесно. Как се убедихте сами, процесът не е сложен, не отнема много време, не са нужни никакви инструменти, така че всеки от вас би трябвало да се справи без какъвто и да е бил проблем. Надявам се, че сте харесали видеото ни. Ако е така, ударете бутона Subscribe, камбанката за известяване и ще се видим в следващото ни видео.